Аз съм Виктор. Сега сме в залата и се подготвяме за новия състезателен сезон, както и за участието ни в Dance Like a Star. Спортните танци включват 10 различни по характер танца, като те са разделени на две латиноамерикански стандарти. От бързите ритми на самба и чача до бавния английски валс и рязкото танго, ние нямаме търпение да ви покажем какво можем. Очакваме!